Срещата вече стартира, двубоя е в ход. А футболистите на Саши Илич са в първи опит, в който да затруднят своя съперник в отбрана. И каквото и да се случи тази вечер в София, то изхода на този плей-офф ще бъде решен след седмица на Сантьяко. Стори всичко по силите си тук Иван Торицов да настигне топката преди таква подаването на Тибо Вион вече. Ето го и него, Юрген Матай стига до завършващ удар, който обаче е неточен. Тона са едно от основните, да не кажа най-голямото оръжие за тима на Саши Илич. Повече от половината голове, които ЦСКА е реализирал както в евротурнирите, така само 8 души от разширения състав на Базел за европейските клубни турнири са на възраст над 23 години. Иначе цели 12 нови попълнения за тима в рамките на този трансферен прозорец. Никакво затруднение за Густаво Лусато. Преста на червените и по-агресивните действия в рамките на позволеното свършиха добра работа в отнемането на топката. Преса от страна на армейците, която затруднява съперника Йомов. Удар на Георги Йомов и спасяване на Марвин. Пак добрите действия от страна на ЦСКА бяха най-вече в отнемането на топката. Малко не достигна да вземе топката от въздуха Грасес. Все пак я настигна край тъчнията. Маурисио Грасес, възможност за ЦСКА. Атаката продължава. Има ли кой да завърши? Маркирана е засада. Ако тук засадата е вдигната срещу Грасес, то такава със сигурност няма. Сериозно напрежение и като цяло суматоха пред Марвин Хиц. При малко по-точен удар от Мено Кох, червените тук някъде вече може би щяха и да водят в резултата. Футболисти, става дума за Талан Джака, брата на Гранит Джака и Адам Шалай. Сега Базел в предни позиции, червените трябва да внимават. Фабиан Фрай тук. Ето го и него. Не лоша топка, която стигна Мосюга. След това Гарсес се пребори. Дал да Бамба също посегна. Крайен защитник на червените. Още един ъгъл удар, който да, окей, не води до директна заплаха, но пак създава напрежение, пак показва, че червените са много опасни при тези ситуации. И понеже през първото време стана въпрос за значимостта, която по-настоящем имат, да речем, Маурисио Грасе в притежание на играчите на Саши Илич. Юга. Всичко докосване на Юрген Матай. Торицов. Гарсес. Добре, успя да се измъкне Маурисио Гарсес. Топката е във вратата. ЦСКА открива резултата. Серхио Лопес и отбелязва автогол. Първото по-сериозно положение, което армейците създават след почивката, завършва с гол във вратата на Марвин Хиц. Хил Лопес загуби ориентация. И всичко дойде след достатъчно добрата работа на Иван Торицов и на Маурисио Гарсес на фланга. Изчака точния момент Торицов, в който да плъсне топката към Гарсес, който пък вече оказал се на ключова позиция. Можеше да пусне хитро подаване към Далда Бамба и Лазар Туфекчич. Е да, те двамата не успяха да стигнат до топката. Какво е значението? Обаче след като резултатът е положителен за ЦСКА, Серхи Лопес си отбелязва автогол и ЦСКА вече води в резултата. Разбира се, че не трябва да бъде пренебрегвана работата и на Туфе. Вион с директно изпълнение. Удар директно към вратата на Марвин Хиц. По-скоро обаче рутина намеса от вратаря на Базел. Атаки на съперника. Туфекчич. Лошо центриране. Има ли там кой да завърши топката и да изпрати във вратата на Базел? А тук червените имат много сериозни претенции за игра с ръка. Ефер подминава тези претенции. Дори маркира и нарушение срещу Адам Шалай. О, да, със сигурност Шалай игра с ръка. Няма никакъв спор.